Как се промени технологичният свят през последните 10 години и какви нови технологии се появиха, които през, да кажем, 2010-та изглеждаха все още като мираж или не толкова развити технологии, които в момента пък не можем да си представим без тях в живота? За мен така голямата разлика 2000-та до 2010-та и 2010-2020-та са най-вече социалните мрежи, но също онлайн търговията, всички стриминг забавления. Мисля, че така като потребители всички усетихме тази разлика и за мен именно социалните мрежи са така голямата разлика, но нека да не забравяме все пак, че това не е единствената технология и тя не стана сама възможно на себе си. Всъщност 2010-та от 2020-та еволюирахме от 3G мрежи към 4G и вече дори края на 2020 вече се вижда, че и петото поколение мрежи ще бъдат на лице. Наистина асоциирам го основно с такъв тип технологии, защото просто когато аз си превъртях в съзнанието, 2010 беше създаден Instagram, който мисля, че за рекордно брой 19 милиарда две години по-късно беше продаден на Facebook. 2011 беше създаден Spotify, 2012 Uber. Това са все компании, които в момента са над милиард оценени. Съответно 2018 вече започна и така манията с споделяне на скутери, която вече виждаме дори в София, в Пловдив от тази година. Отново компании, които взети сферата като Lime, като Bird. Това са компании вече за милиарди и наистина мисля, че тези така технологии, които са свързани с социални мрежи, стриминг на забавления, социални мрежи, това беше така основното. Разбира се, в това десетилетие вече видяхме, че електрическите автомобили могат да са конкурентни на традиционните. В индустрията видяхме големи тенденции вече като въвеждане на машинно самообучение, големи данни. А наистина темата е така изключително широка и само за технологиите, които тогава ни изглеждаха като мираж. Наистина мога да споделя блокчейн, определено 2010-та беше една много малко известна технология. Също мога да кажа и за интернет на нещата. Автономните автомобили тогава направо мираж, а и да, и виртуална добавена реалност също бих причислил по-скоро към технологиите, които тогава така бяха по-скоро слабо развити или мираж, докато сега вече се правят неща с тях. Аз напълно бих подкрепил Йонко. Наистина това са ни от основните неща, като бих споделил наистина блокчейн, автономните автомобили бяха наистина мираж и в момента стават все повече по-сериозни като технологии. Допълнително бих добавил също и ролята на изкуствен интелект. Вече почти навсякъде има нужда от изкуствен интелект, алгоритми, независимо на каква фаза, да се вкарват в различни технологии. И в повечето индустрии, дали ще бъде също и социалните мрежи, навсякъде. Правилно, когато се търси това. Има огромен подем.